Скъпи приятели, сега ви представяме двуместната триколка на Ecoway M3. Невероятна триколка отново, както знаете, изцяло електрическа, подходяща за възрастни хора, за трудно подвижни хора, за да могат да се придвижват в градска среда. Отново имаме ръчна спирачка, която се активира от тук. Имаме си, както виждате, тук долу крачна спирачка. Има, като всяка една триколка, разбира се, мигачи за наляво, за надясно с звукова сигнализация. Има си клаксон, доста силен, както чувате. Ето го електронния дисплей тук. Има три скорости. Първа, втора и трета. До 15, 20 и максимум до 25 км в час може да развие тази триколка с мощност 600 вата. Има и задна скорост, отново с звукова сигнализация, за да можем лесно да маневрираме в градска среда. Останете с нас, за да ви покажем още детайли от триколката на Ecoway M3.